А единственият български журналист, който се е срещал и е правил интервю с дългогодишния лидер на Хизбула Хасан Насрала, е нашата колежка и кореспондент на Нова в Виена, Мия Сантова. Тя успя след няколко опита да проведе 40-минутно интервю в Бейрут в края на 90-те години с един от най-издирваните от Израел хора. Мия, как се стигна до това единствено интервю и какво впечатление ти направи тогава лидерът на Хизбула? Добър вечер на зрителите на Нова телевизия и добър вечер, колеги. Връщате ме много години назад. Това, за което каза ти, се случи през 1997 година, но спомените ми са много живи, много ярки от тогава. Бях много млада и с една безразсъдност, която е присъща на младостта, направих две пътувания до Бейрут с идеята да се срещна с Хасан Насрала. Втори опит за щастие се оказа успешен. Първия път не ме допуснаха до него. Идеята беше само да ме проверят. Трябваше да подпиша ръчно написана декларация, с която да декларирам, че не принадлежа към разузнавателни и вражески служби и подробности от този сорт. И безрезултатно се качих обратно на самолета за София и се прибрах. Няколко дни след това обаче получих обаждане, в което ми казаха, че да, Хасан Насрала ще се срещне с мен, и аз отново заминах за Бейрут. Формалният повод за това интервю беше убийството на сина му, Хади, 18-годишният Хади, който тогава буквално седмици преди това беше убит от израелски войници. Самият той беше боец на Хизбула. И към този момент течаха преговори за размяна на тялото на сина на Хасан Насрала срещу тела на израелски войници, които Хизбула държеше. Отидох в Бейрут, затворена в една хотелска стая, чаках часове, за да получа обаждане. По това време нямаше комуникации, смарт телефони и мобилни телефони. Беше доста напрегнато и страшно. Назначиха ми преводач, който те бяха избрали. Това беше ливанец, който беше учил стоматология в България, с много добър български. И така ни качиха в една кола с бронирани стъкла. Отпред имаше въоръжени с калашници бойци. Нямахме право да си говорим помежду си. Истината е, че този преводач едва му живя след това интервю. Но срещата ми с Хасан Насрала протече изключително цивилизовано, спокойно, много интелигентно, смея да твърда, отговаряше на моите въпроси, които предварително беше получил. И за съжаление обаче това интервю така и не видя бял свят в целия си вид, и аз много се надявам, че сега Нова телевизия ще излъчи това интервю. Не е късно. Мия, благодарим ти. По-голям разказ на Мия за нейната среща в Бейрут очаквайте утре сутринта в Събуди се. Мия Сантова от Виена.